ти. Благодарим ти за днешния ден, благодарим ти, че ни събираш тук в това молитвен дом. Около себе си, ние знаем, че ти си посред нас. Дошли сме да ни помилваш, да ни благословиш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни цариш и да ни дадеш живот, който ти даваш живот в изобилие, чрез Божия дух, чрез Божието Слово, нека това Слово, което ще четем, да се запечатва в сърцата ни и да не се отклонява от него нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Господи, молиме те да помилваш нашите роднини, приятели, онези, които са болни, които страдат, особено които са по-тежко състояние, милост. Господи, за Емилия и Кристина, за сестрата Менушки и брат Николай, молиме ти за Кристина на Розалия, молиме ти за Васил. Не знаем дали го оперираха, но нека бъде Твоята воля, ако не е за операция, възпри лекарите. Нека бъде Твоята воля, Господи, молиме ти за сестра Гинка и цери сега. Трахеята й, хранопровода й, и цари го, и Димитър, освободи го, Господи, да не го атакуват лъжовни, лъжливи мисли. Господи, очисти ума му, душата му, духът му, всички нечестиви да напухнат над тялото му. Благослови, Господи, и други наши брати и сестри, които са в утеснение за Гергин, те молиме, и цари го, Господи, ето ти, даде му подобрение, пърли патериците, но отново нещо го стяга с краката. Моля те да го освободиш от порнографията, да не ви отново да се връща и този демон да го атакува. Моляме те, благослови и други брати и сестри, които имат нужда от твоята бърза помощ. Благослови сестра ми и пази я, Господи, да не се заплете в никакви отклонения наляво или надясно, но да държи истината и Божието Слово. Молим ти за нейната съседка, която е в много тежко състояние. Помогни ни да се намери Евангелие с по-голям едър шрифт, за да може да го чете. Молим ти, Господи, да благословиш нашите брати и сестри по църквите, където има подобно служение, да ги помажеш, да ги благословиш. Молиме те, Господи, да благословиш нашите роднини, приятели и сънародници, които пътуват, които са по пътищата, по въздух, по море, и уния, които са в чужбина, които са странници в чужди страни. Опази ги от изкушенията на лукавия, опази ги от хитростите. Ето виждаме там, че се продават човеци. Наши са народници, ние те молиме тия търговци на бели роби, да ги разкриеш и да ги изобличиш. Милост, Господи! Смили се над народа ни, Господи, помилвай ни и благодариме ти за топлото време, но ние знаем, че може да бъде много топло и да не бъде полезно за нас, за това, това, което е полезно за нас, това, което е полезно за страната ни, това ни давай, Господи. Амин. Опази България от катастрофални земетресения, наводнения. По целия свят виждаме какво става и това са белези за последното време. Да, Господи. Активизира се и вулканичната дейност, и земетръсната дейност. Ние те молиме, Боже, да опазиш България слава, да бъде името ти, благослови свещеници, пастири, учители, дякони, владици, патриарци, които ти служат. Да, Господи, благослови ни нас грешните и помагай да ти бъдем слуги и да служиме на твоите чада. Амин. В твоите ръце оставяме душите си, духовете си, телата си, домовете си и знаеме, че сме в безопасност. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин.
За съседката на сестра ти, една линейка. За? Линейка. Линейка, да, на сестра ми, да. Значи, за някаква операция спомена и виждам такова, едно бело копче. Като това. Да. И един черен пръст, не можах да видя да ми го натисна. А, не можа да ви. Натисна ли вам? Ага, опасно, ако го опереш. И даже на друго, брат Петре, седи. Ми се внушава от известно време, че не като глас, нещо като внушение, ти ще ме разбереш, да, че България е като страна е създадена на основа на християнската религия. И ако нали, народ, управни всичко, продължаваме да отхвърляме тая, да отхвърляме християнството, ще се получи, както ти казваш, на четири, един тъжък кръг ще падне отгоре и ще разделя България на четири парчета. Ето така ми се внушава. На този Господ. И като стана Мариам през ония дни, отиде набързо в планинската страна в град Юдин и влезе в дома Захарев и поздрави Елисавета. Когато Елисавета чу поздрава Мариин, проигра младенецът по тробата й и Елисавета се изпълни с Духа Светаго. Извика с висок глас и рече: Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба. И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Защото щом гласът на твоя поздрав достигна до ушите ми, проигра младенецът радостно в утробата ми. И блаженна, която е повярвала, понеже ще се сбъдне казаното и от Господа. И рече Мариам: Душата ми величае Господа и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой, защото Той милостно погледна унизеността на рабината си, защото ето сега ще ме облажават всички родове. Задето силният ми стори велико нещо и свето е името му. И неговата милост е из рода в род за ония, които му се боят. Той показа сила с мишцата си, разпръсна ония, които се гордеят мислите на сърцето си, свали силни от престоли и въздигна смирени. Гладни изпълни с блага, богатите отпрати без нищо. Взе под закрила Израиля своя отрок, като си спомни милостта, както говори на нашите отци към Авраам и семето му до века. И остана Мариам с нея около 3 месеца и се завърна от дома си. Амин. До тук. Малко по-малко. Ти са с него. С нея. Остана с нея. Повтори го. Срещата на света Богородица с светата Елисавета, майката на Иван Кръстител. Нищо не става случайно. Мария отива да посети своята сродница Елисавета. И то не е случайно, Святия Дух изпраща там, за да влезе в дома и да поздрави своята сродница. И в момента, в който тя поздравява Елисавета, Елисавета се изпълва със Святия Дух и започва да говори: Огде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? И тук има много човеци, които казват: не може една жена да бъде майка на Господ. Всички мюсюлмани са на това мнение, че не може Бог да има майка, защото Бог не е имал жена. А ето тук ние вярваме, че това е Слово Божие и всяко отклонение от Божието Слово, събота каза брат Димитър, всяко отклонение от Божието Слово е лъжеучение. И ние трябва това да го научим, че
Винаги, навсякъде, като срещнете, сега е пълно с книги, които идват от Запад, заливат ни, и е пълно с отклонение от Божието Слово. И това означава, голяма част от тия книги са лъжеучени. И ние пълниме къщите си, без да си даваме сметка, че разнасяме лъжливи учения. Майката на нашия Господ се казва Мария, Дева Мария. Тя е майката на нашия Господ Исус Христос. Да, твърдят те, но по плът. Да, по плът. Само, че тая плът Бог я направи, я направи съвършена в един миг на око, тя възкръсна и тя, тази плът е не такава, каквато е нашата плът, тленна, но стана нетленна. И така Исус възкръсна прославено тяло. Аз вярвам, че Дева Мария също е възкръснала в прославено тяло, доколкото съм чел от житията на светиите. Апостол Тома отива в Индия, там проповядва и когато Дева Мария си отива от този свят, тя пожелава всички апостоли да се съберат, да се срещне с тях, да ги види малко преди да си замине, но Тома и този път е закъснял и тя вече е починала, те се е погребали и той иска да се отвори гроба, за да я види поне така, каквато си е преминала. Когато отварят гроба, намират само дрехи. Дева Мария я няма. И аз го вярвам, това, което внимавайте, какво говорите, защото някои хора пострадаха. Ние знаем вече, има информация, още преди Втората световна война, след Втората световна война, преди 250 години в Лурд, нали, Дева Мария се явява на едно момиченце, което има проблеми с очите, не вижда. И тя му казва, там има едно такова малко мокро място. Тя му казва да изкопа там местото, ще извири вода и с тази вода да си наплиска очите и ще прогледа. И тя го прави. Момичето се казва Бернандета. И когато прави това нещо, тя проглежда. И отива и казва на кмета, казва на свещеника, но те казват, това момиче, то не е добре, не е пред някаква жена му се явила, там няма такива работи. Обаче тя му се явява втори път и му казва да каже на кмета и на свещеника там, той е извор да го каптират, да направят там, нали, да се хване водата, защото тази вода ще бъде много лековита. И тогава свещеника, ако ти се яде трети път, попита я как се казва. И там и се явява втори път и то пита как се казвате. Свещеника пита, за да знае, за да повярва, разбира се. Ето виждате, един свещеник може да проповядва, може да вижда, че това момиче е прогледнало, обаче хората не вярват, ние сме свидетелите и знаят. Прогледна! И когато отива в Конгрешанската църква, а тя там е ходила, тя от Пловдив, и казва, ето аз виждам, мога да чета Библията без очила, без... А е била с 11 диоптера и пак не е виждал, прочете едно малко пасаж и спира, не може да види. И пастир казва, ние ги знаем тези изцеления, сядай долу. Сядай долу, ние знаем тези изцеления. Така и този свещеник не вярва. Но тя казала на Бернадета, кажи му, че аз съм непорочното зачатие. Или аз съм с непорочното зачатие.
И това момиче не знае какво значи непорочно зачатие и си го повтара, повтара, отива, казва на свещеника. Те обръщат внимание на това нещо. Сега това момиче Бернадета го има в стъклен саркофаг, снимано е, ногтите му се, така си стои. 250 години са минали. И хората отиват в Лурд и го виждат, че това е един действителен случай. И аз познавам едно момиче тук, ходил Христина от София, и тя каза, че е видяла с очите си как носят такива парализирани, изкривени, потапват ги там в един басейн с вода, вазените почват да скачат. Но има такъв екип от лекари, който проверява диагнозата, вижда дали диагнозата е вярна, нали, отново ги преглеждат и описват тия примери. И за съжаление, Панчо беше 15 години във Франция, им казаха, бе, идете до Лурда, и Пламен, и Панчо, и Пламен 10 години живява във Франция. Също вярвам, че това, което е станало в Фатима, в Португалия, Дева Мария се явява преди Втората световна война на няколко деца и им казва португалци да се покаят, защото идва страшна война, световна война, която ще унищожи Португалия, ако те не се покаят. Това са няколко деца, но си събират от цял свет, журналисти ходят, снимат и наистина, когато се събира голема множество, тя отново се явява на децата и говори на децата, не на народа. И голяма част от португалския народ се покаива и Португалия е една от най-малко пострадалите страни в Европа. Защото народа се е покаял на едно такова откровение на тия деца. И в Лутогорието ли беше? Не, Междугорие. Се явява отново на тия деца, голем. Повдига се въпрос Югославия, партията, нали искат да потушат всичко това. И всичко това е документирано, то се знае, то не мога да се скрие. И как ще се яви, тя умряла. Не умряла, тя е възкръснала прославено тяло. И някои братя, като говорехме така, пострадаха след това, защото казват, о, кой знае какъв демон се е явил там, вика на децата, а кой знае какъв демон на... Ма иди виж, там, тъклен саркофаг, там си стои това момиче. И получиха, намерих, някой ми даде една книга, Лъжата за Лурд, писана явно от някой фарисей. Когато Бернадета постела, нали, през дена тя не ядела нищо. Само ядела там по напорка или светена вода пиела и това е. Обаче вика през нощта от мазето и донасяли през мазето печени кокошки. И аз го сам го прочета и го фърли. Явно на тоя му се ядела. На тоя автор му се ял печени кокошки. Ето може да видите какво може да стане от тия неща. Затова трябва да внимаваме, хората роят, ама не, ама това не е вярно, ма иди и виж, разходи се до Лурд, виж там. Това момиче казва, видях с очите си хора, които ги носят на ръце, потапят ги и ги вадат оттам и те почват да скачат. Разбира се, свещеници там ги помазват, дават им причастие, записват ги и така. И така, за мен Дева Мария е жива. Както Исус е жив, така и тя е жива. И е майка на моя Господ. Аз мога да кажа същото като Елисавета. Тя е майката на моя Господ. Но тук друго събитие става, защото щом младенецът чул гласа на майката,
на Господ, Той заигра радостно в отробата й. Той заигра радостно и какво стана? Изпълни се със Святия Дух. И сега, учителите казват, не може да се изпълни Святия Дух, ако не си станал пълнолетен. Пълнолетен ли е Йоан Кръстител? Пълнолетен ли е Йоан Кръстител да се изпълни със Святия Дух? За Бога всичко е възможно. И тук блаженна е, която е повервала, понеже ще се сбъдне казаното и от Господа. Това, което Дева Мария е повервала, ще се сбъдне. Това, което Елисавета е повервала, и то ще се сбъдне. И то се сбъдна. Ние знаем от историята, че се е сбъднал. И тук ние преди малко говорихме за някакъв много голям американски пастир, който казва, че радостта е в душата, а духа, какво беше? Емоциите. Да, душата е радост, емоции, пък духа не знам какво била тук. А духа е нещо друго. А вижте тук какво пише. И духът ми се зарадва в Бога, Спасителя мой. Духът ми се зарадва. Така че радостта изпълва духа, душата и тялото. Когато има радост, нали, ние чувстваме и тялото ни чувства. Тая радост не е само в духа, не е само в душата. Цялото ни естество се радва. Исус се зарадва, когато дойдоха и му казаха, нали, че бесовете им се покоряват. И той се зарадва духом и се помоли, благодаря ти, Господи, на силите, че си открил това на младенците и са го открил от мъдреците. И тогава се изпълни и Елисавета със Святия Дух. И какво направи? Започна да пророкува. Затото той милостно погледна унизеността на рабинята си, защото ето от сега ще ме облажават всички родове. Мариам, душата ми величае Господ и духът ми се зарадва Бога Спасителя мой. Сега ние облажаваме ли я? Защото всички родове трябва да я облажават, нали? Да я почитат. Нали, аз казах събота, ние трябва да ги говорим тия истини, защото тия фалшификатори трябва да се изобличават. Конференция, голяма евангелска конференция в Блага Вест. Отиваме ние една група, 5-6 души и на всеки стол е написано на един такъв картон с от такива големи букви. Ели Мария, Ели Исус. Ели Мария, Ели Исус. И аз погледна ги и си тръгнах. Викам, вие може да останете, аз тук на такива конференции няма да присъствам. Не може да делиш Мария от Исус. Не може да я отделиш. Ама тя не е небесна царица, защото нали, православната църква я наричат небесна царица. Защото имало някаква небесна царица, езическа, на която те някои се кланяли, гърци или кои там. Исус цар ли е? Цар е. Майката на цара как се казва? Царица. Царица. Свети Константин цар ли беше? Цар. Майка му Елена как се казва? Царица. Царица Елена. Тя му е майка му. Затова и ние вярваме и изповядваме, че майката на Исус е царица. И се намира в небето на съответната почит. И ние трябва да я почитаме, да я обичаме. Ама тя не е спасителка. Да, не. Ама е родила спасител. Ама го е родила спасител.
И неговата милост е из рода в род за ония, които му се боят. Ето го началото на мъдростта и какво? Страх от Господ. Страх от Господ. А много хора сега са ми дали, Марето ми даде една книга, Джон Екарт. Сега ще я пусна сигурно. Много ви моля, внимайте, защото това вътре такива фалшиви работи има, че да си чудиш как могат да го вярват, как може да го пишат, нали, и той съветва християните да заповядват. Заповядвам на ангелите да направят еди какво си. Бе, човече, как ще заповядаш на ангелите? Ма как ще заповядаш на ангелите? Заповядам на Сатана. Заповядам. Как ще заповядаш на Сатана? Въобще, този човек няма представа за духовните неща. И всичко е за земята. Заповядам да стана богат. Заповядам, нали, да бъда здрав. Заповядам да ми върви работа. Заповядам за земята. И спомнете си какво стана, когато Гавриил трябваше да дойде да говори на пророка. Какво стана? Срещу него застана княза на Персия. И се води война 21 ден. И дойде великият архангел Михаил, за да му помогне. И сега той е наш брат от Америка, казва на архангелите, на ангелите, на князете, на Персия, на Америка, да се махат и да не му пречат. Разбирате ли какво става? И ние ги четеме тие и ги внасаме в домовете си и ги разпространяваме и се чудиме какво. Ма това е ерес. Това е лъже учение. Всяко учение, в което има отклонение от думите на Исус, е лъже учение. Което има противоречие с думите на Исус. Е лъже учение и затова не ги разнасяйте. Сега Марето ще ми се разсърди, че го казвам, а трябва да го кажем пред целия свят. Трябва да го кажем. Ама той изгонвал бесове. Аз знам как ги изгонвал и съм свидетел на две момичета от ново поколение, които самоубиха. Едната се върли от 8-я етаж, другата от 12-я, защото гонеха дявола. Те си мислят, че е така играчка. Нали, от сестра и на едната знам какво се е случило. Гонени са дяволи тук в кино освобождение, тя излиза отвънка, тръгва да се прибира и почва да гони дявол. И да му кажа, дяволе, ти си никой, Сатана, ти си никой, ти си не знам какъв. И не винаги се получава, но сега се е случило. Чула е властен глас. Сега ще ти покажа, но и съм никой. И почва да я търкаля там по земята около рейсовете и да направя само кал цялата в такова масло, горено масло, там са си някой си присипал гаронето, а дявола знае, че там. И каза, ако не ми служиш, ще те унищожа. От днес почваш да служиш на Сатана. И ще пропада, че не Исус, а Сатана е спасил човек. И тя дойде у нас. Се събирахме понеделник, там 20 на души, тя удари по масата, и казва, не Христос, Сатана е спасител на човек. Ние си смяхме всички, що да я познаваме, че е вярващ. Абе, какво ти стана, бе? Къв Сатана, бе? Разбирате ли какво стана? И сега тоя брат, Джон казва, може да заповядате на Сатана да си гледа работата, може да му каже да се маха от България и той е задължен да напусне България. И като некои го прочете тая книги, почне да заповяда на Сатана да се маха от България и като му се случи нещо такова, кой отговаря? Кой? За тия, които пропадат, всички вие, деца, мъже, всичко могат да гонат дяволите. Могат, ама после кой отговаря? И ето това, което е основна истина, нали,
Оние, които се смиряват пред Бога, намират благодат, онието се гордеят, са горделиви и ги разпръсва, които са горделиви в мислите си и не слуша молитвите. Той, който поставя царе, той, който сваля царе, и тук той свали силни от престолите и въздигна смирени. Гладни изпълва с блага, богати отпраща без нищо. И прославя Бога за това, че Бог е избрал Израел и го е защищавал. Той е малък народ, Господ го е бранил от толкова големи империи и въпреки това ще устои до край. Когато израелските танкове достигнаха на 8 км от Дамас, аз го помня това, Алексей Косигин предупреди правителство на Израел, че ако влезнат в Дамас, ще срещнат съветски войски. Те са там. Те са си там. Дамас са си били. И Моше Даян отговаря на Косигин. Ще се справиме и с съветските войски, но сега си имаме друга по-важна работа. Защото Господ е Той, който се справя. И той е малък народ, 2 милионен, сега вече мисля, че е станал 8 милионен. По срами арабите, 100 милиона араби станаха за смех пред целия свят. Аз изпомням, аз съм свидетел, пред Бога го говоря, когато излезе този Насър на телевизията и каза: от 3 страни сме араби, от 4-та е морето. Утре Израел ще бъде унищожен. Утре сутринта еврейските самолети летат най-ниско, а това нещо го е казал на мене, баща ми е казал, че тук в Академия Георги Раковски са учили еврейски летци, еврейски пилоти. И те са казвали на такива, някой генерал му е казал, са казвали, че в бъдещата война, защото и аз знам, понеже съм цел такива работи за авиацията, се интересувах още от дете, че в войната побеждава оная машина и оня летец, който има най-висок таван, който може да излети най-високо и оттам да атакува. А евреите са казвали, в бъдещата война ще побеждават ония самолети и ония летци, които могат да летат най-ниско. Да. И те са им се присмивали. Под радарите. Под радарите. А те са им се присмивали. И те са минали над вълните по морето на няколко метра и стигат до позициите на египтяните и унищожават авиацията им още на летище. Още на летище. Нали, това ви го казвам между другото. Нали, аз бех 72-а година в Египет и прочетах във вестник Работническо дело. Един ден аз вечерах там в един ресторант и те дойдоха 2 души. Може да седнем на вашата маса, викам, маста на ресторанта, тя не е моя. Ами вика, да, ама днеска се коментира, вика, твоето изказване там в посолството, защото ми предложиха да остана 4 години в Египет като сервизен техник и аз им казах, ако ме оставите, благодаря, ако ме върнете, пак благодаря. Ама ние те питаме, искаш ли да останеш? Ако ме оставите, благодаря. А ако ме върнете, пак благодаря. Защо? Знаете ли защо ме питат искаш? Защото ще ми потвърдят една молба там. Добре, ама трябва да подпишеш тук, че издаваш агент на държавна сигурност. Сътрудник. И сътрудник и разузнавач. А ако ме върнете, благодаря. И вика се коментира твоето изказване. А това казва, аз съм вика заместник посланника, а това е
кореспондента на вестник Работническо дело. И аз викам, защо написахте тая лъжа в Работническо? Коя лъжа? Ами че първият ден на войната арабите са свалили 100 самолети на Израел. А истината, че още на летище може. Ами вика, нас не е разрешено да пишеме, да не пишеме лъжа, но да пишеме неистина. Ние може да пишеме неистина. И мисълта ми е тая, че това, което е написано пророк Захария, пророците, които пишат за Израел, ще се сбъдат. Ще се сбъдат. Цели империи ще се опочат срещу Израел и ще станат за смех. Защото Господ ще ги направи. Ама те имат някакво специално оръжие. Нема специално. Мой брат учет беше в Сирия по време на войната и ми каза, в Сирия сирийските танкове, веригите им се стопяват от неизвестна причина. Коя е та неизвестна причина? За Бога, какво е да стопи едни вериги? Божия огън, какво е да стопи едни вериги? И буксуват и без вериги и на место. И те ги изловиха. 300 танка ли са пленили, нещо не си помня. Но това е истината. Бог е това, който дига малките, избира нищожните и ги вдига и тия, които се перчат и се величават, ги понижава. Противи се на горделивите. И тук е грешката на много християни, които се перчат да станем велики. Сега това, което Панчо казва, аз вече не го чета това писание, братска Рио. Ти си велик, ти си, не знам какъв, ти си велик. Какъв велик си бе, момче, какъв велик си бе, човече? Какво си велик? Ако духне Господ и те нема. Имаше един сириец, ми дойде на гости, точно когато стана едно големо земетресение в Румъния, и той, като разбута хората, мина под масата. Нас ни разбута и надолу по столите, бута хората надолу и търчи. И отида на поляната. Аз имах квартиранти от Мексик. Мириам се казва с едната жената. Самир, ела тук да ти задам един въпрос. А, да дойда там да ме смачкат, да паднат, вика панелите върху мен. Той там на поляната. Ела бе, ела да те попитам нещо. Ти вярваш ли в Аллах? Вярвам. Ако Аллах каже на един ангел, иди ми донеси душата на Самир, къде ще се скриеш? Къде ще се скриеш, ако ангела дойде да ти вземе душата? Ей, глупаво е да загина тук под панелите. Те събрали хората там пред вратата. Излизам аз и те. Пешо, абе ти четеш Библията. Кво пише Библията за земетресенията? Викам, пише Библията, че в последно време, поради греховете ни, моите и вашите грехове, земята ще се люлее като пияна. Като пиян човек ще се люлее земята. И тя се люлее, виждате, оп, в Румъния, оп, в Гърция, оп, в Индонезия. Люлее се. Сега сигурно гледате за Палермо. Какво става Палермо? Ама знаете ли кой е Палермо? Центъра на мафията. Колко народ е избит в Палермо? Колко хора са, каква кръв е пролята? И сега Олене. Еми Олене, кръвта вика за отмъщение. Кръвта вика за отмъщение. Сицилианската мафия избива когато си иска. И сега? Сега какво става? И това има си причина за това да се случи. И така Мариам прославя Бога, който е говорил на пророците, на светите му пророци и на Авраам и е благословил потомството на Авраам до века.
Ако ние искрено, истински сме усиновени в името на Исус, ние също сме от потомците на Авраам, само че осиновени. Осиновени. Не сме по плът от Авраам, но сме осиновени чрез Исуса Христа и сме Негови брати и сестри. В това не се съмнявайте. По никакъв начин. Който вярва в мен и онзи, който ме е пратил, преминал е от смърт в живот и на смърт не дохожда. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който вярва в Сина, има вечен живот. Който не вярва, вече осъден. Който вярва, това ни спасява. Това ни спасява. Другото е за служение, другото е за оцеляване, другото е да не се отклоним. Нали, цялата Библия е Бог вдъхновена и всичко тук ни се говори, за да не се отклоним. Но има и много неща за служение, за които ме питате. И служението, който иска да служи на Бога, Бог ще му помогне и ще му даде някаква служба да служи на Бога. Стига да иска. Стига да иска да служи на Бога. Но обикновено Бог иска такава служба да служиме, че да бъдем и слуги на другите, а не господари. Аз искам, питам едно момче там в Александър Невски, един младеж. Вярваш ли Бог? Да, вярвам. Вярвам. Дядо ми вика е свещеник. А ти какъв искаш да станеш? Като християнин. Какъв е? Искам да стана патриарх. Ама да станеш патриарх, трябва да станеш слуга. Господ иска да ставаме слуги. А той казва човека, че иска да стане патриарх. Не знам какво стана с това момче. Знам обаче, че баща му стана наистина свещеник след това. Но хората искат да станат митрополити. Помням си, че една наша сестра имаше един приятел от Духовната академия и отначало мислеха да се създадат семейство, той да стане свещеник, но по-късно той отказа и каза, аз ще стана митрополит. И сега мина доста време и аз я питам, какво стана? Стана ли митрополит това? А, нищо не стана от него. И свещеник не стана. А пък тя не искаше да се ожени за него, защото не иска да става попадия. Думата попадия е какво като си попадия? Пресвитера да стане. А? Да стане пресвитера тогава. Пресвитера, нали? Не попадия, пресвитера. И така. И той си остана неженен и тя си остана неумъжена, но той човек искаше да стане митрополит. Обаче един евангелски пастир, пътувахме с него и той много искал да стане пастир, но времето отишъл при един брат пастир, старите пастири и казал, искам да стана пастир. А той му каза, за да станеш пастир, трябва да прекрачиш прага на ада. И тогава ставаш пастир. Той има предвид и декларациите. На жалбата сигурност. И той. И викам, казвай сега Петър. Се казва Петър и казвай, прекрачи ли прага на ада? Служи ли си под... Не, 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 не съм. Кажи, не дей. Айде да не те питам в името на Бога и тогава ще кажеш. Не може на такива желания да има да стана митрополит, да стана пастир, да стана... А Исус казва, стани слуга. Това е. Който иска да бъде голем, да стане слуга. Те се подиграват с майка Тереза, но тя е била слугина. Отива при болните, укъпва ги, храни ги, помага им. Грей се за тях, слугина. И аз вярвам, че наистина е светица. А и това, което казва, нали, Сатана държи
хората само с една дума в робство. И тая дума се казва още. Още цигари, още алкохол, още пари, още секс, още, още, още и още. А човек му трябва толкова малко да, да живее. Така, до тук на такива малки ще ги разделяме, за да може до Рождество да стигнем и до раждането на Исус. Имаме още едно. Една събота, две съботи може да, за да може на втората глава да минеме точно на Рождество, да четеме за Рождество Христово. Така, по прочетеното и по непрочетеното питайте по всекакъв въпрос. Имате думата да се изкажете, да си кажете мнението. Нека да не се страхуваме, че някой тук ще ви осъди, ще ви накаже, ще ви изгони или нещо такова. Нема такива работи. Нали, аз ви казах в събота, бехме с Димчо в провинцията и там в някакви църкви вече са наредили уния християни, новородени, кръстени със Святия Дух, говорят, не говорят езици, нямат право да взимат Господна вечера, ако не си дават десятъка. Вижте къде е тръгнал народа. Други пък попълват формуляри. Първа точка. Трите имена. Втора точка. Место живеене. Трета точка. Место работа. Четвърта точка. Размера на пенсията или доплатата. И съм сигурен, че изобщо не ги интересуват първите три точки. Последната, четвърта е много важна. Размера на пенсията и заплатата. Не можем и ние да ги похвалим за такава дейност. Господ ще ги напълни с пари, ако те служат на Бога. Всичкото злато е Негово, всичко. Куто сребро е него. Чухте това, брат Иван, бесарабския българин, който казва, ако с булдозери, не знам дали го разбрахте, какво казва, той малко на, нали, на руски, на български, българин е, но живее в Америка, ако с булдозери натрупат една планина от злато и от долари, и от пари и евро, и му я дадат на некои, ето това е твое, тая планина е твое, какво ще го ползва? Какво ще направи с това, но той с тия долари, и... какво ще го ползва? Какво искаше да ни каже? Че много християни се стремят именно към земните работи. Земните, а това е разликата между духовни и плътския християни. Плътският християнин се занимава само с земята. Духовният християнин мисли за небесните. Тие, които мислят за небесните, за бъдещите неща, ги читат за луди, за ненормални. Абе, гледай си живота, бебе, какво ще ми говориш за Господа, какво ще... Тука, я спи и така, весели се. Обаче, нека ние всеки от нас да си помисли, интересуват ли ни небесните неща, интересували ни небесното царство. А всички ние, които сме новородени, това число слагам себе си, защото съм уверен, че съм новороден, защото Святия Дух ми е говорил, изобличавам, пак ми изобличава, пак ми говори. Всички новородени християни сме граждани на небесното царство. Ние сме граждани на небесното царство и се намираме на тая земя като посланници, казва апостол Павел, посланници на това царство. И ние трябва да се държиме като посланници на това царство и да държим за това царство, не за земните царства. Земните царства знаем кой ги ръководи. Те пак са допуснати от Бога, но трябва да бъдем... Да знаеме, да помниме, че сме посланници и сме граждани на едно друго небесно царство, за което
Дева Мария не се съмнява, че е гражданска на това, че е гражданка. Елисавета не се съмнява, че е гражданка на това небесно царство. Така, имате думата за въпроси. Да, кажи брат. Иване, нали Иван? А, вече ти знам. Във връзка с почитането на майката Божия, да? Искам да свидетелствам. Дъщеря ми е кръстена на Мария. На Мария, защото се роди в същия ден, в който православната църква чества Рождество Богородица. И понеже тъст ми искаше да е кръст име на, на негово име, да, детето. Казах, добре, така ще бъде, но ако се роди на някой празник, ще трябва да е на светият. И се роди на този празник, рождение. Да, на 8 септември. Тогава тръгна и нашата вяра на мен и на жена, ми. От тогава. От тогава, да. Детето е сега на 6 години от новородено до сега върви с благодат върху благодат. Значи, има си значение. Има значение. Не, това е, не мога никой да ме разбери. Хваща температура от вечерта, застава на молитва, Господи, на следващия ден няма нищо. И това е вече на 6 години това дете. Благодаря на Бога, не е имал сигурно два дена така да е нещо да е боледувало. Слава на Бог! Винаги, когато нещо има, винаги е с... Вижте сега, има значение на кого. На времето, ето моята баба се е кръстили Ефимия. Никой няма в нашия род Ефимия. Ама има светица. Обаче има блажена Ефимия, неква. Точно на тая дата се е родила и я кръщават, така е било на времето. На която дата се вижда, на който празник, кръщавате на това име. Ето тук, по заповед на ангела, кръщават детето Йоан. Защо? Защото има такова значение. Йоан значи благодат. То си има значение, всеко нещо. И аз ви казвам от опит. Познавам няколко души, които носят името Спартак и всички са в обокаяно състояние. Кой е Спартак? Един революционер. Какъв е бил? Гладиатор. Гладиатор. Избивал е човеци там и проливал кръв. И много комунисти се кръщават децата Спартак. Има и от такъв Спартак отбор, Левски Спартак и така нататък. Кръщаваш детето си на нещо, което носи проклетие. Аз познавам, имах се ученици в 24-то едино, когато учихме в квартал Левски, имаше две деца, които се казваха Хико и Стако. Хико и Стако. Обаче в кръщелните им имена пише Хитлер и Сталин. А баща им после ги е прекръстил на Хико и Стако. А в кръщелните им пише Хитлер и Сталин. Разбирате ли къде отива този народ? И Хико и Стако, не знам какво стана с тех, нали аз ги помня, че бехме деца тогава. Затова е редно да си кръщавам. И също искам да ви кажа още нещо, нещо, което забелязвам. Познавам много деца в България с името Кристиан и Кристина, които са в покаяно състояние. Ето тук е бащата на една Кристина. Вие знаете Розалия на друга Кристина, да, на пламен внука му, Кристиан. На Теменушка двете сестри, едната е Кристина. Да, да. Е, разбирате ли, Костя? Какво е това? Защо? Защото е модерно. Не може ли да бъде Христина? Не може да бъде Христо?
Понеже величаят снощи гледах по-малко, отвори там нещо така случайно, не съм го търсил, Христо Стоичко, някаква книга написал и в тази книга казвам: аз се казвам Христо, а не Христос. Аз не съм Христос, защото по стадионите го увеличават, а Стоичков е Бог, какъв Бог. Добре, че се опомнял, защото Гунди и този Кот клуб оставаха да ги величават като богове и знаете какво стана. Бог не търпи такива богове. Такива богове или да се кръсти Бог, или богина. Ама има такива деца напоследък. Да, ама тя има мерзавно събърване. Дъщеря и се казва богиня. Защо? Има си значение и ако е без значение, ангела нямаше да каже името му да бъде Йоан. Край. То. И те послуша. В Гърция има огромно значение как името, което е свързано с човека. С човек. Това го казвам. Еми, сигурно и моето име е значение и... Сестра ми вика, големи натин си, като камък си. Ама дали съм и... Трябва да си камък. Добре, няма ли въпрос? Кажи, има. Ами, за времето на незнанието, за времето на незнанието, може си, че момента опред, аз това съм била... Седни там, ето има место. Това е била в родилния дом, от радост се събира там Кирски и той е зарадил на 7 ноември. Там има манифестации и държаства и така нататък. И не как да го кръстим, как да го кръстим, а ми ще покръстим Владимир на името на Лени. И аз се съгласих в родилния дом, изпращат ми бележки и така нататък. Какво се случи това си? Владее мира, нали? Владее света. Света. Владее света на руски е мир е свят. Ама има предвид Ленин. Ами да, не? Той ще се смени името на Владислав и не на Владислав. Влади само. Тук е много формалности ще има. И така това ме мъчи много. Ами моята сестра Румяна се е родила на 8 септември на Рождество Богородище. И тя вика си, дойде с името. И аз вика, защо не е кръстих Мария ви Румяна? И съжалява, тя по същия начин. Защото тогава хората не са, на времето нашите деди, баби, малко са знаели за Бога. Но са имали страх от Бога. Аз искам това да ви кажа, че когато слушах даже генерали, полковници, които беха преди родени, преди 9-ти, ето аз имах полковник братовчет, когато стане въпрос за баща му или за дядо му, той каза: дядо Цветан, Бог да го прости. Защо го каза? Защото го каза от страх. Има страх пред Бога. Когато споменава името на някои, нали, покойни, хората имаха страх от Бога. Или се срещат, помна, с дядо ми тръгваме за нивата, дядо Стояне, добра среща, дал ти Бог добро, помага Бог. И го казва с пълното съзнание, че благославя човека, помага Бог. И после почнаха да ги подиграват. На някой младеж казват: помага Бог. Той му отговаря: дал ти Бог камъне. Не такива. Е, подобни. Не, аз не мога да ги, няма защо да ги казвам. Тия простоти. Простоти. И изчезна този страх в нашия народ от Господ. Страх от Господ. Не да трепере пред Бога. Той се радва пред Бога. Но като стане думата за Бог, знае, че той е Бог. А не е човек да се пазари с него и да издава заповеди на ангелите и на дяволите. Така, някой дигаше там, брат Димитър. За брат Пацвинков, искам да го питам.
той вероятно има повече знания. В последните дни, дето казва в Евангелието, къде се намира този стих, този част от пасаж, дето казва, ще промени времена, години и... Празници, времена и години, да. Точно къде се намира, ако това е брат? Данаил. От Стария завет, да. Данаил, пророк Данаил. Откровението. Ако не се лъжа, 8 глава ли е, 7 ли е, там ли е. Пророк Данаил. Нещо исках да във връзка с света Елисавета и света Дева Мария. Никъде няма в Евангелието по-нататък те, някой от тях да заявява, че има Светия Дух. А ние слушаме сега хора, които претендират, че имат Светия Дух, все едно, че им е някакво собственост. Да. Това като понятие просто, като практически израз. Така ги учат, че едва ли не Святия Дух е негова собственост или е моя собственост. Ти имаш печата на Святия Дух. Ти може да имаш дарбите на Святия Дух. Но Святия Дух е Бог. Той е третото лице на Божеството. И затова в Божия църква съм ги слушал да проповядват, даже казвам, нали, сестро, говори на Святия Дух. Говори на Святия Дух. Святия Дух, като говориш на език, говори тайни на Бога. Имам чака да ви, какви тайни бе, братя. Святия Дух и Бог Отец е едно и също, какви тайни може да има между Отец и Святия Дух. Святия Дух вика в мене, говори тайни на Бога. Твоя Дух, Святия Дух ти е дал такава способност да говориш език. Но един е дал способност да бъде пророк, друг заето той да има видение. Некой има видение, дал му е такава способност. Ама виденията не са мои и на Панчо или на некои видения, той не си ги произвежда. И не ги произвежда от собствена воля. От собствена воля. А някой ги произвежда? А някой си ги произвежда от собствена воля и хитрува. Същото е и с език. Не може ти да говориш от собствена воля и да нагласяваш нещата, защото аз знам такива фалшификатори. Нали, говори работи, които и знаем, че в Бургас една такава кръстена със Святия Дух идва в църквата в 50-та църква, молят се там за нея за кръщение, тя почва да говори на език и почва да говори на френски език. И те я крадат по домовете и тя от дом на дом, слава на Бога, Бог е кръсти Святия Дух, слава и обиколи на всички домове в Бургас. И се оказва, че тя е служителка на държавна сигурност и знае френски език. Е, как нямаше в тия домове един, който да е изпълнен на Святия Дух и да каже, ей, ти си еди каква си. Нали? Ако беха изпълнени Святия Дух, той ще ще им откриш. Е, тая жена е фалшива. А тя се оказа, че е била учителка по френски език, служителка на държавна сигурност и е разкрила всички домове в Бургас, които се събират такива вярващи хора. Ние не можем да отвърлим тая дарба, защото има на 23 места или 25 места в Библията, където се говори за говорене на езици. Много от старите светии са говорили на езици. Нали? Ако вземем от даже още от първи век. Още от първи век се говори. Този Йоан Златоуст говори. Светия Ефрем Сирин говори на други езици. Нали, има маса светии, които са говорили. Свети, има един, не си спомням, тия светии в Египет, които не са знаят никакви други езици, освен египетски език. И когато идва римлянин или идва от Сирия или някакви други, Господ му дава тази способност да говори този език и да разбира това, което говори, и да могат да се разбират.
Също той между Свети Василий и Ефрем Сирин. Ефрем Сирин идва Свети Василий Велики и му казва, че тръгва да ръкоположи за служител, за свещеник. Той обаче не иска. Той не иска да го ръкоположи за свещеник и използва това, че Ефрем Сирин знае само сирски или сирийски език, а той му принася някаква молитва на гръцки. Ръкополагането прави на гръцки. Той го прави на гръцки. И Ефрем Сирин казва, какво направи ти? Ти ме ръкополага сега. Ами да. А и той е разбрал гръцки език. Бог му дава момента да разбере какво говори Свети Василий. Така че тия неща ги има, ние не можем да ги отвърлим. А тия дето ги отвърлят баптистите, те си отговарят, защото това също е отклонение. Не може сега там във Франция един пастир казва, дарбите били за коринтяните. И как за коринтяните? И Пламен беше му казал, ми дай да отрежеме коринтяните от Библията и да им я пратиме на коринтяните. Библията, цялото писание, Бог вдъхновено, полезно за поучение, за поправление, за наставление, да може Божия човек да бъде подготвен за всяко добро дело. Така че цялото това Слово Божие е. Но тая самонадеяност, аз имам Святия Дух. Абе, какво ще ми говориш, бе, аз имам Святия Дух. Т.е. Святия Дух е негова лична собственост. Нали? Имаш кръщение. Имаш печата на Святия Дух. Когато православната църква кръщават едно дете, свещеникът го помазва и казва, печат даром Духа Святаго. Печат даром Духа Святаго. И ако тия родители, тия кръстници, или той човек, който се кръстя, е вярва човек и го приеме с вяра, той ще получи този печат на Святия Дух. Но ако е, стане атеист, сега свещеника не е виновен. И той си извършва служение. По същия начин и с кръщението, които стават в евангелските среди. Святия Дух идва, но има едно много сериозно предупреждение в а, 13 глава от Откровение от Коринтяни, защото 12, 13, 14 глава апостол Павел говори точно за тия дар. Дори планини да премествам, дори тялото си не изгаряне да дам, дори да извърша каквито и да са други чудеса, ако любов нямам, съм станал мед, що звънти и кимвал, що дрънка. Тоест, устата нещо говорят, обаче Божия Дух го няма. По това се познава. Дали имаме любов или имаме гордост. И сега ние тук прочетахме какво пророкува Дева Мария. Посрами горделивите. Господ посрамва горделивите. Бог се противи на горделивите. И ако имаме нещо, дарба или служение, възгордеем ли се, Бог ще ни свали долу. А смириме ли се, ще ни издигне. И затова се старайте, не да бъдете първи, на първия ред казва Исус, но това не се проповядва вече. Вие чували сте по евангелските църкви да се говори, че не бива да сядаме на първите места. Не бива да сядаме. А казва, нали, на конференциите, братя, тия два реда, моля ви се, ги освободете, защото те са за официалните места. За пастирите, жените им и децата им. И те обичат първите места. Кои обичаха първите места? Фарисеите, бе, братя. Братя, пастири, фарисеите претендират за първите места. Вие седнете най-отзад. Седнете най-отзад. Първите места са за пастирите и за децата им и за жените. Ами това какво е? Ами отстъпление. Исус казва да сядаме назад. Да сядаме назад. Аз си спомням, като тук още бях повярвал, отивам на един в Марчаево, брат Петър беше дал
оброк пред Бога, че на 2 май е чул Божия глас. Петре става и бягал и е побегнал, били са по едно дърво, насядали войниците, и той е побегнал, избягал и викал на другите да бегат, те се смяли. А, това какво му стана, побъркали са, какво му стана. Следващия миг пада един снаряд точно там, всички на место, брат Петър го не. Нема го между избити, а той избяга. И на 2 май той дава оброк, е дал, че ще събира цялото село и ще им свидетелства за това как Господ го е избавил. Но благодарение вика на моята съпруга, която ден и нощта ми викала към Бога, упази го жив и здрав да си дойде да си отгледаме децата. И той се връща жив и здрав. И аз съм се знал на последното место. А той тъна и вика, брат Петре, ако обичаш, ела напред. Ела на моето место. И си спомням, че нарочно се знах най-отзад. И какво казва Исус? Тогава ще ти направи уважени. А не се бутате на първите места. И, братя, идете назад. И сега един брат имаше в зъбчето, който напусна църквата, защото нали, там пастера го е дигнал от първия ред, защото е бил с такива шаечни дрехи, оплескени дрехи, и му казал, брате, тук идват едни американци, кои там отзад иди. И той отива отзад из вратата и вика там повече не е да стъп. Значи, кой е това? Лицеприятел. Нека да седне американеца до един клошар, какво? И тук трябва да бъдат всички в костюмирани, твърски и американци да видят колко сме напреднали. Така, друг. Ето, тук пише, те не казват изпълниме Святия Дух, а автора Святия Дух казва и загра младенеца и изпълнена беше Святия Дух и тя беше изпълнена и заговори и Бог говори и пророците говореха изпълнени със Святия Дух. Не по своя воля, а движими от Святия Дух, говореха пророците. Движими. И днеска пророците да говорят, но те говорят някой път такива неща, че да им се чудиш. Пророкувай, брат. На една конференция бех в НДК-то, дойде нека в Америка. Пророкувайте, бе, брат. Ма как ще пророкувам? Майде ме пророкувайте. Чакай, бе, то трябва ти се даде пророчество да дойде отгоре и ти да го кажеш. А то като е отдолу, то не е пророчество, то е лъже пророчество. Ама всички може да пророкувате. Може, ако ни даде Святия Дух. Може, запомнете го това. Може да говориш език, ако ти даде Святия Дух. Може да пророкуваш, ако ти се даде. Може да върши други чудеса, ако ти се даде. Кажи, братя. Абе, може би има връзка с това, което говориш, защото тази нос сънувах един сън. Тебе те сънувам и ти казваш, всеки трябва да се знае своя духовен чин. Всеки трябва да се знае своя духовен чин. Какъв духовен чин има? Това сънувах, не знам. Но трябва да си знаем служението. Всеки трябва да си знае. Какво служение има? Какво трябва да правим? Защото ние не работиме не... и само искаме. Нали, на времето, извинявам се, че го казвам, една евангелска църква, сънувах сън, че влизам вътре и те, всичките в дрипи. Аз с най-големо самочувствие, че те са най-духовните. Всички са кръстени Святия Дух, всички имат дарби и служения, а те в дрипи. И един ангел стои на вратата и аз слизам и той ми казва, превърнали са се в просици, дай, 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 дай. Царските синове не викат дай, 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 а дават. Царските синове дават. И аз като им го казах, те викат, това не е от Бога. Това не може да е от Бога. Дай десятък, дай дискус, дай това, дай онова, дай. Я
А то трябва да дойде отвътре, от сърцето на човека. От сърцето. Добре. Всеки трябва да се замисли. И аз трябва да се замисля, и вие да се замислите, и всеки един от нас. Нали, аз ви казах в събота, а това е сън. Али сънувах, че съм в Бачко Киро църквата, свършва службата и тая църва, аз се закачам в страни там, в ъгъла, на един, не на пирон, а едно такова бетонно железо стърчеше, закачате там. И дойде един мой приятел Иван, може би това означава, той е Иван Бесарабския българин, той се казваше Иван. Иска да излеземе вънка да поговориме нещо и ми слага 2 по 20. Обаче аз му казах не, казах така, ръката си те панаха на земята. Той ги взема и пак ми ги слага в джоб. И казва, аз заминавам, ти ела след мен, да отида след него, къде заминавам, не знам. И аз му казвам, сега трябва, забравих си торбата в църквата, ще си взема торбата и ще настигна. Влизам вътре в църквата, докато съм говорил с Иван, няма нито един човек в църквата, няма столове, няма амбон, имало е ремонт и под земята е така боклуци. Това виждам, това казвам, не мога да съчинявам. И изведнъж на вратата гледам брат Тома, нали, той е починал. Казваме, брат Тома, забравих си тук торбата, а я няма там на живота. Вика, тук е, не се притеснявай. И отиде и ми донесе. Аз чакам да ми донесе торбата, нали, с Библията, а той ми носи една баница. Ето толкова голема баница, вита баница. И вика, заповядай. И аз казвам, а така ли е, и благодаря, ама и аз имам. И изведнъж, без да имах, ръцете ви виждам и аз една баница. Викам, вземи моята баница, той вика, а, няма да взема вашите баници. Вие искате да станете, да вие искате да получите по-големи награди от мен. И аз казвам, какви награди, аз въобще не мисля за награди, аз не служа за награди. Една е награда, да съм в небето. Другите награди Господ ще ги дава и ще ги разпределя. И добре, тръгвам аз, там има река отдолу под, не знам дали знаете, под самата църква минава река. И тя върви нагоре, но тук я виждам, че тя си върви реката, нема отгоре плоча, тя си върви. И тръгвам по край реката и виждам, че срещу мене един овчар гони 20-тина овци. Ама ги гони и ги бие стоягата и те бягат и се мушат и са ни шипки. И са ни тъмки шипки и шипките и тъмните им скубат валната. То се вижда както става по шипките. И те горките минаха по край мене, заминаха и аз бързам да настигна Иван. Но както си вървех така, изведнъж излизам на една поляна и виждам огромни две реки. Две реки върват успоред, една до друга. Една от тук и една от там. Викам, как ще мина тия реки сега да отида при Иван? И си мислял се на... И ще си съвлеча, ще си вземат дрехите горе в ръцете и ще прегаза реките, но са дълбоки. Аз не мога да плувам тия дълбоки води. И така се събуди. Какво пише там некъде, Сардари? Ти беше с мен, когато минавах през дълбоките води. Какво пише Господ към там Яков? Якове, през водилище минаваш, аз съм с теб. През огън и огъня няма да те опърнеш. Ние ако речим аз да мина, ще си издавим. Но ако Бог е с нас, ще минеме през тия дълбоки води. Може да идва нещо, да минеме през някакви изпитания. Може да ни изгонат от боли на живота.
Каквото стане, аз знам, че толкова пъти сме си събирали на едно место, на второ место, на трето место, на четвърто место. Брат Патрико знае за поне за три места, нали? На салона там на боксерите, после на тоя... На Царасен. А? На Царасен. На Царасен второ, а третото е в един такъв... Трафопост. Трафопост. Четвъртото е на Болина Ривада. Аз знам още на Емил Марков и на още някакво места. От едно место ни затворят вратата, веднага Бог отваря друга врата. Това го прави Бог. Господи, ето ни ние, няма какво да се... Веднага се отваря врата. Христовод. И брат Димчо отива да им проповядва. И им говори, а те го прекъсват. Бай не имал. Той ви казва, млъквайте! Нали го знаете, Димчо е прикорен. Говорим за Бога, трябва да се покаят, трябва да правят, трябва да правят. Ама бай димо, абе млъквайте сега, аз говоря. 3-4 пъти му казват бай димо и кога, а кажете сега. Бай димо, ама ние изобщо не вярваме в Бога. Какво? Вие сте християни, идвате на цел, защо идвате тук? За него. Ми ние не вярваме. Но хората си казват и за какво са ходили? Заради помощи. Заради помощите. И аз съм свидетел. Конгрешанската църква, като дойде някой тир там помощи, не може да се влезе от народ. По другите евангелии не може да се влезе. Народ, нали, идва заради помощи. Методистката църква беше също да за, е. Защо? За хляба и рибата. За хляба и рибата. Добре. Няма ли други въпроси? А, къде си? На богослужението в неделя, в този евангелски, на Стачо Киро, аз ти да каза, относно закона за вероисповеданията, че предстои второ четене, но има много клаузи, които са против църквата. Като цяло и против евангелските, православната и изобщо всички деноминации. И че той призовава за да се молим, даже и за пост, но и в неделя се обявява събиране пред Народното събрание за протест. Сега това не вълнува. Така, на времето направиха такъв един протест пред Народното събрание. Организира ги Гави Бакал. И мен ме попитаха от много църкви да отидем на този протест. И дали аз казвам това, което съм чул. Брат Петре, да ходим ли на протеста? Викам, аз няма да хода на протест. Защо? Защото там има друг дух. И това го казвам по-късно. По-късно го прочетах в там. Свети Иван Златоуст, не ходете на митинги, на протести, не ходете на стадионите, не ходете там. Там има друг дух. И аз се моля, Господи, какъв е този протест пред Народно събрание, дето го Георги Бакалов го. И брат Павел, и свещеници отидаха там с хоругвите. И чувам, протеста е комунистически. И аз го казвам, и брат казва, това не е вярно. Това не е вярно. Качва се брат в трамвая, пада и си чупи крака и повече не се появи по църквите. И си почина. Защо? Това не е вярно. Аз не съм го измислил. Но това са комунистически номера. Ще правиме сега протести. Доколкото разбирам, това е нов закон. Ограничава или забранява помощи от вънки. А църквите евангелски си получават от Америка, от Германия си получават паричките и сега им режат, нали, там им спират кранчето. И затова трябва ние да отидем всички евангелисти и да протестираме и те да почнат да продължат да ни пращат, нали. Казвам ви това, защото съм свидетел. Имаше един брат, беше
касиер на църквата Бачо Киров. И той ми каза, брат Петре, искаш ли да ти изберем за касиер да видиш какви далавери се правят в църквата? Да видиш какво става в църквата, да ти изберем теб за касиер. Парите, доларите, които идват, понякога държавна сигурност идва и ги конфискува. Нека да има и за тях. Да има и за тях. И ми казва от държавна сигурност, пиши до американците да пратят долари за църква. Да. И аз пиша. Машината пиша един екземпляр, го запазвам за мене, един екземпляр го давам на държавна сигурност. Обаче на чужденците по втория начин и казва, ще дойде едно писмо да правите пари, но вие не ги пращате. И писмото вика отиде и тия ме вика там. Полицаите, милиционерите вика. А веди писал ли писмо? Писах, прати ли го? И ето ми тук разписката, пратил съм го, нали, препоръчано писмо. Кой ги научи, вика? Направо директно, ей, ти си ги предупредил да не пращат парите. Аз си им пратил писмо. Значи и дявол знае номера. Ти си ги предупредил да не пращат пари. Защо? Да. Но проблема е, че кранчето се спира и те се чудат сега. Десятъци Петър Веле проповядва да не се дават дискусии, да не се пускат. Но не може, иначе се получава симония. Разбирате? Симония. Си ти плата. Симония, това, което ние научихме сега за тия църкви с Южна България. Който не си дава десятъка, не му се дава причастие. Даваш си десятъка, получаваш. Какво е това? Това се казва симония. Това са Господните дарове, хляба и виното на Господ Исус Христос. И те го продават за десятъци. Господ не се продава. А Господ не се продава за десятъци. Който не си дава десятъка, не може да участва. Може да присъства в църквата, може да присъства на богослужението, когато се разломява хляба, когато се извършва, нали, евхаристията, но няма право да участва, ако не си е дал десятъка. Това от Господа ли? Това Святия Дух ли им го каза? Святия Дух ли им внуши тая лъжа? Симония. Това се казва симония. Това е истината. Брат Петре, не ги говори тия работи, бе. Защо се разправиш и си имаш неприятности? Неприятности си имам и сега. Нали? Не само тогава ще си имам, но трябва да говорим истината. Аз ви казвам, ето ние толкова години, аз съм 50 години съм, може би, проповядвам и говоря, никога не ни е оставил Господ. На никога, разберете. Трябват 500 лева, пристигат. Трябват 1000 лева, пристигат. Трябват 600 лева. Три години в Центрум Груп проповядах, в Центрум Груп и плащахме по 600 лева. И немахме от никъде пари. И брат Лазар, абе, пусни един диско да събереме пари, бе, утре 31-ви, на първи ще ни отрежат. Не. Пристига от некъде си, от Сингапур или от Португалия. Брат Петре, пращаме ви 400-300 долара за вашите предавания. Българи, които са по целия свят. Лазари отиде, сменява ги и плащаме на центру. Така, така, всеки месец. Ние чувствахме, че Господ ни праща. Требаха 1000 лева, 1200 лева требаха за някаква операция на някаква сестра. А, на тая. На Русица, за Ангелчо. Нали, той си чупи крака, нещо волейболисти, баскетболисти, чупи си крака и лекарите искат 1000 лева. И няма откъде. 1200 майчери.
И една сестра ми каза, брат Петре, ти вярваш ли, че ако аз дам 1000 лева, и ако ти, т.е. 100 лева, и ако ти дадеш 100 лева, Бог ще допълни тия 1000 лева. Вярвам, сестра. Ми добре, ето аз ти давам 100 лева. И викам, и аз обещавам, нямам ги в джоба, но аз ще дам 100 лева. След 15 минути се обажда един брат от Сингапур. Брат Петре, пращам ви 1000 лева, имате някаква особена нужда. Той знае за кой става дума. Може да го питате, когато дойде, дали това е вярно. Имате някаква особена нужда и ви трябват 1000 лева. Пращам ви 1000 лева. Нашите 200 и неговите 1000 и на ангелчо му направиха операцията и сега крака му е здрав и той. Ето, това нещо аз съм го изживял и ние се радваме, че Господ го дава и го прави. И го прави. Сега ще ида пред народното събрание да се карам, нали, с там управниците, те го правят главно за да редим мюсулманите, защото пращат много пари, да правят джами и тук, пращат такива с такъв мюсулмански, не точно по Корана, а такива, как се казва, тия радикални. Радикални ислямисти, които ще почнат тук да стрелят терористи. И тия терористи и плащат. И затова правителството го прави, а ние ще идеме да протестираме и да кажем, не, нема да ги спирате, давайте тук да идват от Саудитска Арабия да пращат на терористи. Не е наша работа. Сестро, не отивай, не отивайте, няма да отида на такива протести. Не е наша работа, защото Бог не може да си свърши работата и сега всички християни са се убедим, ще идеме пред народното събрание и ние каквото кажеме, то ще стане. Нищо няма да стане. Няма да стане. Сега една книга са ми дали. Ще се явим богопротивници. Да, ще станем богопротивници. На Джон Декър казваш, високо поставените, ниско поставените, Господи, гравителите ги изрени от България. Значи казваш в името на Исус и то става, но няма да става. Ако тая книга я имате дома, изхвърлете я. Това не е християнска книга. Християнската книга е смирявам се, нищо не съм. Господи, аз съм прах и пепел, помилвай ме, благослови страната ни, благослови народа ни. А не да командват, заповядам на ангели. Тая книга пише, заповядам на Слънцето, заповядам на Луната, заповядам на звезди. Ами как ще заповядаш на Слънцето, бе? Ей! Джос Майер така учи. Моля ми да се помолиме за Васил, съпругата му. Утре ще го оперират. Господ да ръководи ръцете на лекаря и да мине операцията успешно. Молете се и за Кристина, нищо не яде и много се тревожа за нея сестра Розалия. Молиме се, но да бъде Божията воля. Ако трябва да го оперират, ако не трябва да не го оперират, брат Христо е имал видение за Васил, че един бутон и една ръка е готова да натисне бутона. Само, че брат Христо малко се унесъл. Аз виждам един цигулар да свири на цигул. А тая ръка е била черна. Той казва. Една черна ръка и един пръст готов да натисне бутона. Сега казвам го това, не искам да плаша ни Розалия, никого. Баща ми имаше рак на панкреас. Васил има рак на панкреас. Дойдоха от Медицинска академия и казаха, непременно трябва да ви оперираме, аз бях при баща. Той казва, няма да се оперира. Ама не, вие ще умрете. То се знае, че умре. Може ли вие не мали да умре? Няма да се оперира. Няма да стане. Аз съм на 78 години. За кога?
добре, а оперирате ви и ще живе още 2-3 години. И какво това? И какво това? Ние се молихме за баща ми и Бог го изцели. Обаче, после го отровихме. Отровихме го наши там родини, на които им казах, ако му дадете каквото и да е лекарство, не аз го казвам, пред вратата ми застана един грамаден мъж и казва, аз съм благодетелят на баща ти. Баща ти е изцерен. Да не му се дава никакво лекарство, защото това лекарство ще коства живота му. И аз предупредих там родини, никой да не му дава лекарство. Като че не им казах, ликвидирайте. И така го ликвидирах. И тогава, като отидах за смъртния акт, лекарът ми казва, ако бехме оперирали баща ти, най-много да беше изкарал един месец. А сега живя няколко месеца. Най-много. Дали, режем панкреаса и най-много да издържи земята. Та дано това да не махат панкреаса, а да махат, ако има някакво образование, да си му остане на човека панкреас. Защото без жлъчки се живее. Дали? Режат жлъчките, пазиш дията и живееш. Обаче без панкреас не става. Не може без панкреас. И Господ да се прослави във Васил. Амин. Значи само тая нужда. Цигулар. Дано да е Васил. Дано да е Васил, да, не знам дали свири на някакъв инструмент, но дано да е той да оздравее и да си свири на цигул. А може тая цигулка да означава нещо друго. Искам гордост. Искам да съм първата цигулка. Искам да съм първата цигулка. Не иска да си спири. Толко години Трудалия се моли, посещаваме ги, молиме се. Сега това дете, миничкото, нали, Бог да го помилва. Но когато аз реша да се моля за Кристина, казвам де си. И тя ми направи забележка. Бойдете ли съм? Да. Не съм де си, Криси съм. Така че греха в семейството на де си и на Криси е един и същ. Това означава. Дойде в нас и казва, ако ето ти телефона, ако де си ви прави някакъв. Нали, дига шум там нещо, бъдете ми се по телефона, аз ще се обада, нали, да се прибира, да не шуми и да не прави пакости в църква. Може да използвам туалетната? Да, може. И влезна в туалетната и излезна. Е, ми направи впечатление. Нали, за да отидеш до туалетната, трябва малко да се забавиш. Да. А тя влезна и излезна. И си легам вечерта. И виждам разни такива лъвове, мечки, тигри срещу мен на стърна и така стоят. Ама не съм заспал, а само съм усъпял. И казвам, Господи, какви са тия сега? Какви са тия, откъде дойдоха? И чувам, влезва в туалетната и си изми и легена. Отивам в туалетната и гледам някаква черна мръсна точка се хвърля една в легена. Аз не съм я хвърлил. Разбрахте ли кой е хвърлил? Разбраха майка. Де си майка? И измих си легена и нас и си спърля. Разбирате ли с какво се занимава? И децата им страдат. И децата им страдат. Да знаят они, които го правят, че идва върху тях. Добре, да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодариме ти, увлекохме се в тия разговори, но нас ни вълнуват точно тия духовните, небесните неща, земните неща. И те са важни за нас и храната, и облеклото, и въздуха, и водата, и ние ти благодариме за тях. Защото не си ни лишил, снабдил си ни и с храна, и с вода, и с подслон, макар че има някои, които са в утеснение. И ние те молиме да си смилиш над сираци, вдовици, сиромаси, които имат нужди от топлина, имат нужда от храна,
а и нас да ни отвориш очите и най-вече сърцата, за да можем да ги видим и каквото можем да помагаме на Твоите деца. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Вярвам, че това откровение на брат Ясен е от Тебе. Всеки трябва да си знае чина, къде се намира, каква му е службата, какво работи. И всеки да ни откриеш, Господи, за какво си ни призвал. Ето цел живот се учиме и понякога не идваме познание на истината. Вие, които трябваше да бъдете учители, казва апостола, налага се да ви храня още с млеко, като младенци, защото се разделяте, защото изопачавате писанията, защото вярвате на такива лъжи апостоли и лъжи учители. Молиме те, Господи, да опазиш християните в България от лъжи апостоли, от лъжи пастири, от лъжи владици, от фалшиви учители. Молиме те, Господи, да издигнеш верни Твои последователи, които проповядват пълното и чистото Христово Евангелие. Молиме те, Господи, да изчезне враждата между православни католици и евангелски християни в България, а да се обединиме и да не се делиме, но да, защото имаме само един Господ и имаме само едно Евангелие и само една Библия, които всички четем, но различно я тълкуваме поради това, че лъже учители ни отклоняват от пътя на истина. Молиме те, Господи, да помилваш уния, които имат проблеми с здравето, да, Господи, които са болни, за Елия, за Васил. Моля те да хванеш ръцете на лекарите. Извинавайте, някой може да има нужда точно сега. Ало! Гергине, почваме да се молиме. В момента сме на молитва. Кажи какво става с кръка ти там. Не си добре. Добре. Ето, сега ще се молиме. Добре. Ти ни прекъсна молитва. Господи, ние те молиме за този брат Гергин. Ти знаеш, Господи, колко зле беше той. Сега е по-добре, кръка е по-добре. Това изтърпване е изчезнало. Сега обаче е настинал, но ние те молиме да премахнеш причината за тези заболявания на Гергин. Да го изцериш съвършено и него, и майка му, и роднините му, както и цери неговия приятел, който скачаше пред църквата от радост, така и него го изцери и помилвай, и онова, което пречи, освободи го. Ако дявол има някаква крепост в живота му, разруши я, Господи. Молиме те, Господи, отново се връщаме на Васил, който му предстои утре операция. Ако е волята ти да бъде опериран, ако това ще бъде за негова повреда или за погубване на душата и тялото му, отложи тази операция. Но ако се извърши операция, вземи ръцете на лекарите и ти го оперирай. От панкреаса да бъде запазен, туморното образование да бъде изгорено във Васил. Смили се на тая нещастна фамилия на сестра Розалия и Кристина. Молиме те, Господи, за Емилия, за Кристина, за Николай, за Теменушка и за това семейство. Подкрепи ги, молиме те, подкрепи ги и дай им сили, Господи, на тия две момичета да дойдат на себе си, да бъдат развързани, освободени от всеки лукав дух на лъжливи вношения и лъжливи откровения. Мир дай в душите им и мир на Твоя дом. Господи, благослови сестра Светла и дай в нейния живот също да настане мир, да се разпръснат враговете на Господ Исус Христос от духа, душата и тялото и от целия и дом и целия и род. Молиме ти за брат Васил, настра Цецка, за Антуанет, за Иво, за снахата им и за самата сестра Цецка. Укрепи здравето и силите им и опази ги от всяко зло.
Господи, опази Антуанет от съблазните на този свят в тази Германия, но да намери теб в Германия. Молиме те, благослови Страгинка, укрепи здравето и силите и цари трахеята и цари гърлото и цари, Господи, кръвопровода, премахни всяка болка в тялото й и чуй молитвата и за нейния внук Димитър. Ние се молиме заедно с нея за неговото съвършено очистване и освобождане от всяко враже, от всяка вража сила. Амин. Господи, благослови Лора и Емилия, бъди с тях, благослови брат Димитър, благодариме ти за очилата, благодариме ти за брат Антонио, молиме ти за Елия и цария Елия, укрепи здравето и силите, молиме ти за Теодор, опази това детенце от настинки, от заболяване, от препъване, от падания. Молиме те и за приятелката на сестра Елия, също има някакви проблеми, разреши проблемите й. Молиме те за Радостинка, за дома й, молиме те, Господи, за Емилия, за Владо, Господи, благослови ги. Молиме те, Господи, да благословиш и помилваш сестра Мара, дъщеря и внучката й. Помогни им да си намерят работа и да се разрешат проблемите им. Молиме те и за нейния племенник, който е паднал и си ударил главата. Смили се за него и цери го, и помилвай го, и възстанови го, Господи. Молиме те за брат Христо и неговите 7 проблеми. Разреши проблемите му, бъди с него, пази го. Господи, молиме те за брат Иво и неговия баща, молиме те, развържи го от този демон на алкохола. Развържи го, Господи, той си мисли, че това е нищо, но това може да му коства здравето и живота. Молиме те, чуй молитвите на брат Иво и на сестра му и на целия му дом и род. Молиме те, благослови баща му, ти го изцери от диабет. И цари го от тия пороци, Господи, помилвай го и предай му вяра, говори му на сън в нощно видение, ти промени сърца и вътрешности, Господи, промени сърцето му, промени го, Господи, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, смили се за брат Ясен и благослови го, употребявай го на Божията нива. Моля те, дай му да знае за какво си го призвал. Господи, молиме те за Първолетка, за Димитър, за Симеон и за сестра Верка. Боже, благослови този дом. Ето тя не е знаела, че трябва да кръщава сина си Владимир. Но ние така сме били научени, така са ни учени да бъдеме първи, да бъдеме владетели, а ти искаш да бъдеме слуги и слугини. Да, Господи. Затова помогни ни и научи ни да бъдеме слуги и слугини на Твоя народ. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за брат Тодор Патриков, благослови го, благослови дъщеря му. Моля те за съвършено и черение на тялото, духа и душата на брат Патрико. Пази го от всяко зло, пази го от всяко отклонение. Молиме те сега за Бойка, Господи, укрепи здравето й и цари бъбриците, и цари духа й, и цари душата й. Моля те, промисли за здравето й, Господи, придай вяра и сила и промисли за работа. Молиме те, Господи, за всеки от нас, за домовете ни, за родовете ни, за народа ни, за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Пази ги, помагай им. Благодариме те, ето чуваме, че стават катастрофи и се радваме, когато информацията е, няма пострадали българи, няма загинали българи. Благодариме ти, че ни пазиш, Господи. Пази ги за напред нашите сънародници, но помогни им.
да намерят Тебе, защото чуваме, че из Европа се движат разни банди, които продават бели рубини. Ние те молиме тия банди да ги разкриеш и тия наши сънароднички да ги освободиш и да ги спасиш. Слава да бъде на името Ти. Милост за брат Венцислав в Англия, за брат Петко, за баща му Волко, за сестра му и майка му в Англия. Молиме Те за Хавина в Англия. Благослови ги, помилвай ги, разреши проблемите им. Венцислав иска да се ожени, да си намери другарка. Господи, срещни го с най-подходящото вярващо момиче. Благослови всички наши брати и сестри по целия свят. Молиме Те за този наш брат Иван. От Бесарабия, българин с 16 деца, благослови чедата му, пази ги, ръководи ги, помагай всички те до едно да бъдат християни и да създадат християнски семейства. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, молиме Ти сега, приеми нашата молитва, Отче святи и праведни, ще Ти се помолиме с думите, с които Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни. Дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и стана човек и бе растнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът Стави, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Аз ми дойде такава мисъл за нашите чинове, защото има, нали, в църквата различни служби и под някои
Ахон и кой беше? Архи. Кой беше? Архи, Ахон, Неми. Лески, Кълми. Има и Архи, Ахон също. Ама това са? Архи Мадрид, епископ, митрополит, патриарх. Това са във православната църква. Евангелските църкви има старейшини, някои църкви, дякони, пастири, сега има и пастирки, има и епископки. Но искам да ви кажа нещо. Един ден ме покани монсеньор Христо Пройков, мисля, че е главен епископ на тази униатската църква. Болят го краката, колената. И аз отидах там от неговата канцелария, една малка стаечка, е така, бюрото над църквата отгоре. И разбирам, че този човек стои много време на колене и затова може би има проблеми и болки в колената. И аз отидах и му казах: Господ с вас, Емануил, аз съм мирен, а ти си епископ. А Библията пише: не може малкия да благославя големия. А ти кой отговори Христо Пройко, епископ? Само Бог знае кой е големия и кой е малкия. Само Бог знае. Царе, папи, патриарси, които са много големи, с големи чинове, може да се окажат, че ги няма в небето. Ние трябва да ги знаем тия работа. Никак не зависи твоето спасение, дали си патриарх, дали си мирянин, дали си дякон, дали си. Но трябва да знаем, трябва да служим. Защото има патриарси. Влезте в Александър Невски и се обърнете към вратата и погледнете горе над балкона, има една огромна картина. Вижте там какво е нарисувано. Един човек стои, дявола го обвинява, Исус го защищава. Но една монахина в небето при Исус, една монахина в ада, един цар в небето, един в ада, един овчар в небето, един в ада. Това абсолютно няма никакво значение. Дали се овчар, говедар, цар, ама няма никакво значение. Има значение дали вярваш в Исус, дали изпълняваш Неговите заповеди или изпълняваш заповедите на Антихриста. Защото и най-малкото отклонение от Божието Слово, и ако ние проповядваме това отклонение от Божието Слово, ставаме лъже учители. Независимо, че сме патриарси, владици, папи и така нататък. Щом се отклоняваме от това Евангелие, което са думите на Исуса, той казва, думите, които ви говорят, са дух и живот. Отклоними ли са, отиваме към дух и смърт. Отиваме към смърт, ако се отклоними, ги е проповядваме. Затова по-добре четете си Библията, четете Евангелието, четете, има, нали, Свети Серафим Саровски, аз се опитах една събота, обаче не успях. Нали, той всяка неделя е прочитал Новия Завет. Свети Серафим Саровски, нали, чували сте за него? Когато е дошъл там при него някакъв да се подиграе с него, и целият светнал в огън и се е дигнал такава възраст. И он е паднал и му се е подборил. Има много, нали, такива свидетелства за него. И аз реших, понеделник почвам, това, което той е правил,
Понеделник – Евангелието от Матея. Вторник – Марко. Сряда – Лука. Четвъртък – Йоан. Петък – Деяния на апостоли. Събота – всички послания. Неделя – Откровението. Понеделник – Издържах. Вторник – да. Среда – да. Четвъртък – да. Петък – изкарах. Деяния на апостолите. И събота до средата на посланията и не можах. А за да ги изкарам, значи трябва и през нощта да ги чета посланията и през деня, за да мога. А той го е правил всяка неделя, всеки 7 дни. Защо? Защото тогава тия мисли ще бъдат в сърцата и главите ни, а няма да бъдат мислите какво е станало пред Народното събрание, какво са казали майките с тия деца, какво е казал еди кой си, Каракачанов или някой друг и какво той е казал и нашите глави са пълни с тия мисли. Вместо да главите ни да бъдат пълни с това, което казал Исус, това, което са казали апостолите, това, което са казали пророците, което е казал цар Давид и така нататък. Четете си Евангелията и Библията. Имаше момент, когато наистина, каквото казах, не съм се молил, а казвам Господи, направи това и той го правеше, без да се молим. И тогава знаете какво правим? Евангелието ми беше в джоба, на обед. Имаме един час почивка. Отивам набързо за 15 минути и ям и оттам отивам в градината. Отварям Евангелието и чета през това време. Върнали се от работа, взимаме, чета Евангелието, чета Евангелието. За съжаление сега много чета. Напоследък, нали, имах такъв обичай преди години, бях в Египет, четех псалмите и сега вечерно време, 3-4 псалмици прочита, помоля се и лягам. Четете, това е Словото, четете, то в него има дух и живот. И съветвам тия книги, където идват сега, заповядам на дявола, заповядам. Как ще заповядаш, бе, човече? Как ще заповядаш? Заповядам на ангелите ми. На ангелите заповядам. Това е човек и това нещо се пръска с хиляди екземпляри и България. Дай Боже, тия, които разпространяват тия книги, Бог да им прати ангела си, да се яви пред тях един ангел, да да видят къде се намират и как ще заповядат на ангелите. Как ще им заповядат? Казвайте, ако имам идея. Вие се каните сега. Не, аз имам едно, където го кажа човек. Така, за чиновете и службите, които трябва да имаме, значи виждаме един офицер с пагони, тъмна униформа с жълти пагони. Не е генерал, по-нисък чина, но е военен. Какво означава това? Ония хора, които имат чинове, нали, некакви, но не от човеци поставени, а от Бога, на тех им е дадена власт. Когато един войник срещне един офицер, нали, повечето сме били войници, действително са били войници, но войникът е задължен да отдаде чест на какво да направи. Позерува на офицера. Войникът не го интересува това офицер. Праведен ли е, християнин ли е, мюсюлманин ли е, добър ли е, лош ли е, той трябва да му отдаде чест. Това нещо сме дезертирали християните в целия свят. Говори се против патриарха, говори се против владиката, говори се против пастира, говори се против пророка, говори се против еди кой си и много обичаме да говорим против. И се занимаваме с тия работи.
кой ще бъде антихриста, какви ще му бъдат очите, косата на антихриста, дали ще бъде арабин, дали турчин, дали има. Това не може ние да го занимаваме се с празни работи. Нито може да установим какъв ще бъде. Защо? Защото той ще излъже целия свят. Нали и сега брат Петко ми е пратил от Америка там нещо по скайпа, че ще бъде еди какъв си еди що си. И щел да бъде този зетя на Тръмп, на американския президент. Абе той ще изложи целият свят и никой няма да може да го познае кой е. А сега Петко го познава и аз знам, че той е зетя. Но няма да стане. Няма, това е лъжа. И ние се занимаваме с работи, които не ни е работа. И маса водачи, пастири, служители, ще бъде турчин, ще бъде арабин. Няма да бъде арабин, разберете го. Няма да бъде, ще бъде евреин. Светиите, святите хора още от древността говорят, че ще бъде от Дановото потомство. Защото от Дан ще излезне змията. Коя е тази змия? Сатана. Ами Сатана. Антихрист ще бъде вселен дявола в антихрист. Сега тия са антихристи. Кашпировски, абсолютно съм сигурен, че това не е от Бога. Той казва така с една ръка и всичко пада. А той казва, че не вярва в Бога. Това от Бога не е това пада. Кашпировски. В Русия. А директора на клиниката, на детската клиника казва, явили се Кашпировски вечер на време по телевизията, клиниката е пълна с депресирани деца. Пищат през нощта децата. Защо? Ма защото това е духа на антихриста. И маса християни, мен са ме канили, ела да гледаме Кашпировски. Християни, какво да гледам? Той заявява човека, че има биотокови енергии и не знам какво си. Какви енергии? Никакви енергии. Затова, моля ви се, четете си Библията. Четете си Библията. Пак завластило едно видение, един черен телефон с шайба, циферблата е бял с черни цифри. Ау, това не е добре. Това виждам. Така, за брат Христо. За брат Христо си е дигнал дясната ръка нагоре към тавана и на тавана пише думата Бог. За брат Тодор Патриков виждам един вардец. За Вентислав, за женитба. Цветена зелена морава. Цветен, ценежно, цветена зелена морава. Цвета е малко такъв. Това ще е неговата възлюбена. Може би. Пастор Бесарабски българин със семейството му виждам църковна сграда с купол. С купол? С купол, да. А, с купол. С купол. Еми той ще е цяла църква. Да, да, точно заради това е ял. 16 и бащата и майката 18. И за символа на вярата виждам свещено служител, който се моли. Прилича на патриарх, ама аз казвам свещеник. Това е. Аз ви казвам една вечер. Усетих едно нападение. От некъде, то се усеща, който е имал тия нападения, знае. Ти се опитва да ми ограби мисълта, да ме... И само казах така. Вярвам в един Бог Вседържител и всичко и че. Това като чуе дявола, вярвам в един Бог Вседържител, обаче... И затова ви казвам. Казвайте, готов си имам на вярата. За съжаление, евангелските християни почти не го знаят. Тие, които идват тук, научиха и го знаят. Идете в друга църква, не знаят. Не го знаят. Не го знаят. Защо? Това е основата на вярата. Това е истината. Цялата Библия е в символа на вярата. Хората се събирали на тия
Вселенски събори и са го направи това да бъде истината за нашата вяра. И всяко отклонение от символа на вярата е отклонение от вярата. И всяко отклонение от символа на вярата води към лъжеучителство. Води към лъжеучителство. Нали знаете при Ария. Ария отначало е искал само една дума от символа на вярата да се махне. Един осъщен. Само една дума. Един осъщен. И после Исус не може да бъде Син Божий и така. Добре, има ли други видения? Но те трябва се задява. Да, или там. Виждам я, защото я познавам. Виждам ли, че обяснява нещо така приповдигнато и се усмихва. Това е алмова. Нещо обяснява, нали? Не чувам нищо. Но това го казвам. И некак си в мен разсъждавам и в да не високо умства. Не знам от Бога ли не ли. Не само високо умства, значи това е неверие. Нещо се усмихнато така, усмихнато обяснява. За духовните неща апостол Петър казва, ще се явят присмиватели, подигравачи, които ще ходят по своите си страсти и ще се присмиват и се подиграват на духовните работи. Аз доколкото я познавам, нали, смисъл, сериозна ли снянка, не е така, нали, някаква повърхностна, доколкото я познавам. Да. Не е такава въздухарност. Да. Но може по този начин ние без да се усетиме да оскърбим Святия Дух. Например, някой казва някакво видение, откровение. И какво правим? Оскърбяваме Святия Дух. Да си изправим и да... Затова съмнявам се някакъв път и лично не казвам на виденията на Панчо, виденията на брат Мишка. Мълчете си, защото без да се усетите, може да... И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа на България, с сиромаците на България, с сираците и вдовиците на България, с децата, юношите и младежите на България и с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.